пътя въобще, човек. Не бе, човек, това е ултра с тебе. И аз така карах беше. Тяло продължава да опира, това трябва да го обрая. Обаче е ултра крива кола. А после от преди, бе. Странното е, че смърди на маслото явно. Сега, защото картерната ни я вкарва всичката в купето. Ти отлезиш, тя се изшия срещу... Тя се бъсна срещу то, срещу нас, защото сигурно се изкара кола. Този час е... Значи на втора... Та кола върви като луда, бе, човек. Сега, че това е голем. Ние не сме давали като луда. Бащи борбата. Трябва да видим отзад да опира. Не. Бъркаме много. Много е. И обаче се опитва и да парзаля отзад. В смисъл и отзад хваща доволно ми се това. Да бе, ама... Къде бе ти на втора, тя върти гуми като за такова, бе? Много е, страшно е крива отпред, много е отворена. Тия гуми с газа общо, ти не мога да очакваш да не върти гуми. Отдеве не дава, не въртеше гуми на втора, като даваш и газ. Тук не дали цялата газ. Бензина не е точно. Това са новите гуми отзад. Не прекалявай кръчната. От 5 до 7 много върви. Трябва да обедниме. Тази кола ще се разтвори и кои нагласим сме. Нали това е идеята. Температурите са окей. Да бе. Да, не повече, че не мога да... Пета и даваш газ и тръгва. Обаче ултра сега колата да се караме. Не искаш да се видим. И на трета, като беше много хубаво, тръгва на трета. Съвсем на трета? Да. На трета много хубаво се наема, мен ми харесва път и много къси предавки. Реално на трета дига колко 120 или нещо колко. Дай да видим она рапид къде изпуснем отзад, да е бомбиме има Мария. Аз 120, ама 130 това е. Оле. Няма ли че не мога фана пътя? Гумите свират много по-рано, отколкото трябва да свират. Което е, защото са криви. Не, на трета ми харесва, но тя реално се едно на втора, толкова си къси предавките, че... Да. 130 на 7000 оборота на трета е добре, бе. От четвърта е около 210 е прекъсвача на смисъл 7000 на пета е 210.